Добър ден, добре дошли в поредния епизод на спортния подкаст на BTV за спорта без клишета. Мой гост е Филип Виденов. Привет! Малко ми е трудно да те представя. Един от последните хора, които съм си представил, че може да седне на бюро с листа, си бил ти. Така. Помня почти цялата си кариера. Сега си изпълнителен директор на Федерацията по баскетбол. Не знам за честито ли, за не ли честито. Но ще видим. Гръб да ти е як. Колко езика говориш? Като видях колко държави си, всички държави ли им говориш езици? По едно време, да. До някаква степен, да. На повечето ги разбирах. Дори Италия, Испания, Франция, Сърбия, в Иран едва ли говориш там тяхния език? Почнах да им хващам, не да го заговоря, но хващам. Поне знам Турция, кога говоря лошо. Турция пак бях почнал да хващам. Да, Франция, Италия, Испания. Сръбския ми стана като втори. Преди това знаех руски много добре. Сега почнаха ми се мешат езиците и така. Английски е ясно. Да, английски. Защо ти е да учиш в Съединените щати? Такъв беше пътя тогава. Ти направо от Русе отиде, нали? Без да минаваш през. В Русе, да, завършихме. Имах национален отбор тогава. 98-ма играхме европейско първенство. За 18 годишни то беше във Варна. Много силно първенство. Дивизия тогава, нали? Дивизия. Да. Тогава нямахме дивизия. Тогава въобще не го... Мисля, не сме си говорили за дивизия. Дивизия. Но... Там не беше твоята витрина за... Общо взето, да. Те имаше и преди това турнири, ни гледаха, тогава нямаше агенти, общо взето в България няма как да излезеш навън. И не се знаеше нищо. 98 година беше тотална насляпо отиваш. И така отидохме. Той тогава и Удо замина. Тошко Пандов, да. Също ние заедно бяхме в университет. Той след това се... Можеше много хубаво. Той беше най-перспективен като данни. Той имаше най... Ами като данни то може би да. Беше висок, атлетичен, да. Имаше техника всякаква. Но като всеки подобно надарен от природата играч, най-вероятно няма нещо друго. Нали? Не знам какъв е бил него. Не точно. Не точно. Беше за... Имаше всичко. Но беше решил 3 години в университета, първите 3 години, беше решил, че ще играе на двойка. Стрелец. Аха. Гард двойка. А той е чиста, не чиста четворка, сега в момента може и тройка да играе, но четворка, където е най-много му даваше шансов. Да. И последната година в университета реши, че това ще е така, обаче вече беше за щастие не точно. А вие бяхте отборници? Контузис, да. Бяхме заедно. Контузис е първият матч от последния сезон. От последния сезон с контузи първият матч, беше тръгнал много добре. Ние тогава бяхме ранкирани, което значи топ 25 в щатите в университета. Даже последните ми 3 години бяхме. Вашия университет. Но той почна да приема тази новата позиция и там всъщност разбра, че хем може да си стреля, да напада както трябва, хем може, всичко му можеше да си напада. Обаче се контузи и след това възстанови. Той се върна в Европа игра. Ако някъде Холандия, мисля, че, но там другото коляно. И реши да се развива друга посока. И всъщност почна по университетите треньора по физическа подготовка. При нашите там университети, нашите треньори. Сега там? Сега се премести във Флорида, но беше кондиционен треньор на Филаделфия. 76ers. В NBA. Доста години. Да, 3-4 години. За български баскетбол ли не искай да чуеш? Защото това много ни липсва. По принцип ще със сигурност. С тебе гледахме това лято много от нашите отбори, че физически отстъпваме, много-много отстъпваме. Примерно Удо, аз си спомням Удо, че го цитира, като отиде в Съединените щати и като се върна, той и тук си беше здраво момче, ама се върна, той още по-здраво момче. Аз ако виж снимките, аз така стана. И ти така стана, нали? Но аз съм под друга структура. Да, но нещо има там, което може би трябва да научим как. Тренировки ли? По цял ден тренировки, няма какво да се научи друго. Тренировки и това е. Но да, там е професионално, там на пълна стипендия, като отидеш, няма. Ставаш 7 часа. До 12-1, зависи как сте часовете, ходиш на училище, където имаш празно, отиваш за 40-45 минути или штанги, или индивидуална тренировки. Между две изпитни, там не изпит, учебни сесии. Да, часове, минаваш, няма как. След това, ако имаш време, обядваш, след това 2 часа и половина плътна тренировка и това е по време на сезон. После имаш занималния, тези, които имат по-нисък успех, занималния. Абе до 9-10 часа си заедно. Ставаш сутринта по изгрев слънце и до 9-10. Ако закъснееш, не е добре. Където и да било, ако закъснееш, обиколки или други наказания, троповски.
То това по-малко, да не ти спра стипендията, примерно, да те изключат и това вече. Това не, за такива не, неща не. Това е сложно да го да сте взели там, за да те използват. И те използват по най-добрия начин, понеже нали, плащат и стипендията, разбира се, никакви, нали, не ти дават никакви пари, всичко ти е осигурено. Но пари на ръка... Кеш пари не получаваш. Да. Даже имаш официално не, имаш и големи, има големи проблеми, особено тези, които са... Да, да помня, че някой, ако играе леко нерегламентирано в Европа през лято или нещо, кой получи пари, след това беше трудно. След това имаш, те наказват една... Да. Нормално те наказват една година. Red Shirt се казва една година, защото си бил, дето се вика, професионалист. Даже на Леброн, докато беше в гимназията, някакъв потник му бяха подарили и вече беше голям проблем, защото няма да мога да отиде. Това е незаконно, което е тотална експлоатация. Защото в университета правят ненормални пари от, така ли, от играчите, от всичко. Е, да, да. Да, да, винаги съм се чувал за това американските университети толкова щедри към дори момчета от Европа така, и защото степениците са малки, примерно, не знам твоите колко било, няколко десетки долара, нали? 40-50-60. Ще излъжа, но да кажем, да, 30-40 на година. А от как, ти как ги връщаш на университета? С пълните зали, пред които играят? Те са платени? Да. В смисъл, хода е платен, билети? За ученици не. Но да. Имаш буст, не, бустер, но имаш сезонни билети, които струват много. Реклами. Там е друг, там е друго нещо. Значи NBA никой, почти никой не го гледа. Айде, казвам почти никой, защото те са много хора. Винаги залата ще е щогода пълна. 15 000 човека, там не са нищо. Винаги ще има, там е шоу. Обаче истински е... дори университетския футбол, американския футбол, е пълно, навсякъде пълно. А че ти там... Алекс Везенков, нямаме Алекс Николов, Навал Николов, сина му, който играеше в волейболното първенство на Съединените щати, колежанското. И сега, може би и ти ще потвърдиш, че в волейболното, волейбол играят, който не може, баскетбол, който не може. Нали? Не е толкова популярно. Не е толкова, айде така, така. И гледам в неговата зала 7 000 човека, 8 000, една голяма зала за 12 000. Той вика, ти не можеш да представиш там каква индустрия, какво шоу, какво чудо. Не, той е, той просто е... Как бе, човек, ти вие чист бизнес за, за, нали, за всички хора. Там е чист спорт, гледат. Защото там, понеже няма заплати, няма такива, такива неща, всичко е да успееш. Един вид даваш максимума за... от сърце деца, вика. И в NBA си е бизнес там. А ти как не, как не фърли кърпата след първата, втората година? В смисъл, носталгия, и... ритъм на самота най-вероятно така. Най-вероятно затова и дълга кариера има. Търпиш и това е, няма как. Стиска, конкуренцията е... Убийствена ли? Ми, бой всеки ден. Бой, смисъл... казвам, за място. Няма... Да, не е шамари. Оставиме сега да, нали, тук да мине тренировката, само няма. Това е борба за място, борба за всичко. И всички са гладни общо взето и това е. Рядко, понеже повечето са афроамериканци. Да. Политически коректни не са. И те са от, от семейства без възможности. И нормално това да има единствения начин да оцелят. Да не говорим, нали, да успеят по някакъв начин, да не говорим, че там е много важно да получат степен. Да завършат, да получат образование. И така. Ти какво учи там? Всякакви неща. Понеже, нали, не бях си, но исках, бях започнал да... Те първите две години всъщност ти трябва да покриеш часовени кредити, да, които са базови и след това може да си до втората година може да си избереш специалност. Аз бях записал икономика. Първо, след всички тренировки да го слушам това, не ми беше интересно. После записах... изобразително изкуство и част от това. Имаше часове рисуване и такива. Викам, няма как тук. 4 часа да стоиш и да рисуваш. Те са и други там неща. После компютърни системи и технологии, което ми беше интересно, обаче там е доста четене, пак свързано с баскетбол, трудна работа. И знам ли запознат, в щатите повечето такива компютърни специалисти са индийци. И малко тогава, като почнат и говорят с един акцент, поне така, докато ги разбера, докато такова, а те са мачове, тренировки, нали, разбира се, четенето не е кой знае какъв проблем, но идва един момент, където ти писва това. И накрая завърших социология и криминология. Няма да го използвам, въпреки че криминологията, нали, доста неща там научаваш, които са хубави. Социологията също, но не е нещо, което да... И така, но и тогава пак, деца вика, няма кой да ти обясни съвсем какво точно правиш и как. Има, но те...
не е същото като да си в час, както, така, както са, примерно, на днешно време децата на 15-16 години знаят повече, отколкото. За съжаление, някакъв път повече от преподавателите си знаят, заради това, че добре боравят с... Да, така. А препоръчваш ли? Значи много деца сега български използват баскетбол, за да правят това нещо. Препоръчваш ли го или има пък нещо, което... Зависи... Защото след това никой... Нали, ти и Удо направихте кариера, но не сещам за много други, които след завръщането си от университетите продължиха да играят. По принцип и тези, които останаха тук, направиха кой знае каква кариера. Изключвам близнаците, може би Гларуса, Христо Николов. Да. Да не забравя някой. Имаш още едно-две момчета. Павката Маринов. Имах и момчета, да, Лилов имах, които, но не е на същото ниво, където, защото аз като се върнах от там, но аз влизам 98-ма година отидох. Първо една година препско, то това е подготвителна година в гимназия, където в моя отбор бяха 10 европейца и 2 американеца. И ние обикаляхме общо взето всички най-добри отбори и играехме. След тази година бях NBA проспект. То даже от тук и нали, такива приказки имаше, но понеже тогава по друг начин, малко по друг начин играех. Много по-атлетично и с... не бях стрелец, както последствие стана. Аз ще ти кажа, аз като ти гледам постановката на стрелба, не знам дали това треньорът е научил или просто природата ти е дава. Тя е толкова красива. Не, че ми на гости, ама последствие ли... Анализ. Анализ ли? Само анализ, само анализ. Те много обичат да казват. Да си ученик на играта в Штатите. Да, малко клишета такива, но нали, ако искаш да си развиваш занаята, сега трябва да, до най-малкия детайл. Пък и в университета се почва от нулата. От нулата, дали ще 30 градуса, 40 градуса ще стъпиш, как точно, какво, защо, всичко какво да не поръщ. Всичко това с най-голямо търпение ти го наливат главата? Ами те нямат избор. Там е, понеже е голяма... Там вече на 18 години, нали не си... Ми, на 18 години, така колко неща са ми липсвали в, като цяло. Разбрал като ти е там. Защото да, ти тук беше статут на... Айде да не е звезда, ама на лицето на 18, 19, примерно, 17 години. Да, ли? Примерно така. И отиваш там, но всъщност да, да се разбира как, колко детално се е гледало тогава на самите детали в играта. Което в последствие, сега в момента, нали, много малко хора не ги знаят. Айде да не казвам много малко хора, но винаги мога да ги провериш. Едно време в България много от старите играчи са ги правили тези неща, без да знаят какво точно правят и как да се обясни. И така в... Значи, нашия плейбук беше и такъв на университета. Нашите неща, и това трябва да го... Даже са ни изпитвали и така. Скаутинг, което е разузнаването за другия отбор, пак същия. Пак същия. Което е прекалено много, но трябва да така го знаеш. Не може да не го знаеш. И то за един конкретен, а вие имате 20 съперника или 25, да. Т.е. за всеки трябва да минеш през... И доста хора тук в Европа, и предимно в България, си мисля, че тук не отиваш, скачаш, играеш, то си е наука. Ако искаш, нали, да. Е както трябва. Вече по Европа, Евролиги и така нататък, там без да знаеш всичко от до, не мога да, няма как да се случи. А как успяваш да смелиш цялата тая суха теория и да я вкараш в играта? Тренировки. Да тренировки. Няма как. Тренировки. Там това е. Значи това е хубавото на тези стипендии, че ти отиваш там едно да учиш, което казват. Нали, така го казват. Първото тук е да се изучите. Да. Което всъщност, нали, окей, но те сте взели за да играеш. И ти намират време кога да го направиш. Ако трябва и 6 часа. И така, няма как. И затова е много важно, за съжаление, в България структурата на спортните училища. Училища. Ама ти не си учил спортно училище, ти си учил друго училище, ти си учил... Не, но гимназия, бях такава... постоянно в залата, в... Да, езикова гимназия. Да, в смисъл, не си минал през спортно. Намирал съм време, да. А тези дворазови тренировки, които трябва да се правят всеки ден, ако искаш, нали, да, високо спортно майсторство постигнеш, без тях много трудно ще се случи. Ако след училище отидеш за час и половина до залата, пък утре пропуснеш, защото... Не, достатъчно със сигурност. Значи ти първо не мога да техниката да се направиш, физиката не мога, физически да се развиваш, тактически. Кога? За час и половина? Няма как да се случи. И така. Няма много тайни. Ясно е. Не е лесно определено, но ако искаш. Сега те гледах на европейското първенство, особено в Тбилиси, Грузия, и тук при малките, ама в Грузия беше готов да хвърлиш и да влезеш, нали, както играч от пейката чака треньора да го погледне, да го пусне в игра, горе-долу по сходен начин. Имаше нещо такова. После погледнах
на последното европейско ти там си бил на всеки мач по 20, 22, 25 точки на, на литовското, на латвийското. На последното, на което сме играли. Е, на, в Литва. В Литва, да. И сега те гледам как гориш в цялата лошото, работа. Лошото е, когато си играч, няма напрежение. Никакво. Няма ли? Еми, влизаш, играеш. При мен да. Няма. И... Нали, то, тъс, да. Те са ясни. Да? И с опита вече. Защото все пак мога нещо да промениш. Когато си отстрани и не можеш нищо да промениш, това е по принцип много от младите треньори имат такъв проблем. Искат да влязат вътре и да променят нещо, а не става. И оттам напрежение. Което се пренася и на, да. На играч, вероятно, да. Но, да, тази транзиция като стане. И така. Някои от тези, които са били добри играчи, ги виждам и в залата като тренират, и като аз как това го можех или аз ако бех, как ще я да е метна, да? И играчите гледат така да. Леко пренебрежително, да, да. И вече не си... Да. Голям ли е проблем с тренирите в България? Проблема, да, разбира се, че е голям и то не е от, така, от такава гледна точка, че, че няма. Да, няма толкова и няма толкова желаещи. Финансово нормално. Но начина по който те трябва да предадат знанията си, трябва да е правилен начин. Особено при подрастващи. Вече при мъже, там всеки си има тактика, всеки си има какво, нали, личност и нещо. Но, примерно, при подрастващи трябва да знаят, да имат една основа, която да е при всички да е еднаква. Особено за защита. Защита, борба и бърза атака да е еднаква. Това значи, че те като отидат на 16 години в национален отбор, после на 18, на 20, да не трябва да се учат там на място, да се губи време, да се учат на някакви неща, а направо да се почне от едно стъпало нагоре, да почне да се развиват. И вече, ако гледаш всички, дори на 16, на 18, на всичките отбори, дори в Б-дивизия, които играха сега и в София, и къде бяхме другите, в Румъния, всички отбори, които бяха там, бяха научени А и Б, повечето играчи бяха безупречни. Особено в държавите, където развиват от, вече от малки. От, примерно, на 16 години, сега като беше в София, белгийците ги немците бяха. Примерно, германците, белгийците много ми харесаха. Нали? Аз все още Белгия така, не смятам за много баскетболна държава. Обаче... Не приличаха на 16 години. Да, не приличаха. Значи, белгийците, мога ти кажа, че едно време аз и във Франция, като играем, и постоянно с европейските отбори, като сме играли, също белгийци, залите пълни, подобно шоу правят, това е преди 15 години. Аз за първи път годях, Лукол играеше с един белгийски отбор, не мога да спя, често се падаха с едни белгийци, играеха Олеп, Антверп, да, в една зала, между едни краварници там, между пет села, в центъра една зала. Аз не бях виждал такова нещо в България. Преди матча кафетери, вино пият, социален живот, на матча се забавляват, свърша матча. Инвестират в Белгия. Си към Боже, Белгия, баскетбол, къде е? Сега, ако погледнеш скандинавските държави, същото ли? Така, че не само същото. Просто са вече на друго ниво. И на, и на мъже, и на подрастващи, и на всяк. Исландия, примерно. Исландия, да. Исландия, Финландия. Всички са, се развиват страшно много. И това Исландия е 300 хиляди, Финландия е 2 милиона. Ние тук с 7 викаме нямаме. Не може да нямаме. Словения с 3 имат, как имат? Литовците имат ли? Имат. Всички имат. Значи не е как да нямаме, трябва да имаме. По правилния начин трябва да се правят нещата. Значи, зали как да го направиш това в зала Универсиада, вливаш там при Тити, къде ще направиш подобно нещо? Че тя неговата по-хубавата от софийските, ами по другите места тъжна работа. Да. Може да, в Сърбия също залите не са, не са, ли, много, не са чудесни. Не са. Много правят нещата. Има 2-3, но начинът, първо, спортната култура е различна. Държавата инвестира в това нещо. Значи спорта е един от първите приоритети в държавата. Стоян Добрев ми беше от седмица на гости, треньорен по борба на Сърбия, който като ми разказва какви неща в Сърбия, викам как го стоя, ние Европейски съюз, тук, нали, цивилизован държава, той вика, от ли си първо бюджета и после начин по който се разпределя, начин по който показваш уважение към спортистите. Ма, разбира се. Пенсии. Това въобще даже не го към. Да, престиж. За... Той стана шампион по борба и го изтипосаха на Сорбоната, ще я кажа, на скупщината отпред в Белград, да... по борба. Викам, кога Армен Назарян ще го кача тук на общината в София да го покаже? Па за баскетбол. Ти говоря за борба, карате в Иран, какво е в Турция. Там е. Ставаш някакъв шампион, ти вземи 1 милион, 5 или 10 години договор, тая школа, всичко ти даваме, обаче ти трябва да развиеш. Трябва Виша, това да нещо, научиш много ми харесва. Тези, които идват, трябва да ги научиш от до. Даже това по-ценното от финансово, нали? Че задължението да предадеш имиджа си.
кой да, от, ако не са бивши играчи, да, големи треньори, кой да те научи на, на тънкости, на всичко, което в занаята. Но на, на, на книга да не се получава тези. Това е занаят все пак. Да, и пламъка в децата идва така, от... Така, така, така. Сега Везенко, примерно. Нещо маркетингово, айде така да го кажа. И реклама. Нали за това дойде в федерацията да ги промениш? Не, надявам се да успеем. Надявам се, защото сега Везенков е голяма звезда. Влизам в Белград тук преди 2-3 месеца, гледам Никола Йокич виси по всички блокове, MVP, майстора, не знам си хвала, майстора, нали за Джокович не говоря. Е, тук на 200 км. Целият Белград е с Никола Йокич. Да, MVP на NBA, Везенков е примерно MVP на Евролик, значи горе-долу мога да направим също. Няма го никъде, ходиш по улицата. Ботевград го няма даже. Много има какво, има какво, надявам се да, да се получи. Разбира се, въпрос е на финансиране. Там ще са големи усилия, живот и здраве, надявам се да го направим както трябва. Били си видях богати българи, които гледаха някои от тях член на управителния съвет на федерацията, така, така че някой ще, трябва, ще да трябва да ги убеди, да се... че... Ами, най-малкото, аз така вече съм разговарял с общо взето всички, защото трябва къл. От кого да вземем къл, точно за тази гледна точка. Има какво, има какво да се, има какво да се прави, имам желание да, се, да, го, да, да мога да го, нали, направя по някакъв начин, да го направим всички по някакъв начин, не аз, аз не съм магиосник. Но имам поглед за доста държави и доста първенства и доста спорт съм изгледал, където може би може и да, да се получи. Ти представя ли си като играч, че след време се занимаваш с подобно нещо и въобще... си представил, че бъдеш треньор и... Бях прекалено концентриран в... това, което, което грешка, не че е грешка, но идва един момент, където нали, приключваш и... А, дойде ли при тебе? Труден... Примерно с Тодор Алексия си говори, че това е труден момент при, при елитните спортисти, края. Труден, той, защото е различен живот. Различен. Там всичко ти е уредено да трябва да мислиш само за това. Те половината, нали, ти плащат да, за да почиваш, за да може да си свеш най-малкото. Изведнъж трябва да се правят съвсем различни неща, да се по друг начин да се подхожда към хората и с така по-дипломатично, да кажа. Едно време не търпях толкова... Да, ще кажа, ти даваше вид на игрището на не толкова дипломатичен, нали? Така, с така. Малко суров вид, с малко така... И нормално. Да. То са не, че съм малко по- много по-добре, но по друг начин. На пръв поглед... Белезите са останали от, от баскетбол. Да, имаш бая белези. Да, нормално. Сега като се погледна, да, бая... Да, не съм играл тенис. Да. Контакта си е друго нещо. Но окей, това няма, няма значение. И въпросът е да се убедят хората, че това е правилният начин. И по-скоро треньори и управленци, че това е правилният начин за правилното развитие на... А всъщност в българския баскетбол трябва много дипломация, че те там са 7 юнака, които 17 години вече развяват байраци, ами, което може би е хубаво и лошо. По принцип, по принцип е така. Малко значи, сме наброй, за да се всеки дърпа нещо там. Кой... Така, така. Всеки се е научил да оцелява, така да го кажем. Да, няма смисъл да се борят всички заедно за продукта баскетбол, а всеки ако може не да прецака другия, ама ако той успее, другия да, ако не успее, много важно. Най-вероятно го е изпитал на гърба си, че се някой да, изкладал. Да, такова, да. Така че обединение на Балканите е много трудно да се постигне. България така. Съвсем. Еми, държавата я виждаш. Да, да, но и съседните държави. Ти си играл Турция и Сърбия. Всички и се карат. Карат ли се? Разбира се. Как. Карат ли се? И не, турците, просто там е малко, там си има структура, иерархия, която колкото я се караш не е... Да, да, номера съм се. Е, в, в цивилизования свят, така наречен. И там. И на всякъде така. Ей, сега много хубаво ще ми направим. Не, също знам дали думата хубава. Турския Хидо Туркугу, който нали, стана скандала там с грузинци и той долетя от някъде. Нямаше го за началото на първенството. Да. Дойде един такъв леко наман, тежкар с обица, с присъствие, така гледа лошо. До него Омер Унан сходи там. Така, така. Те са всичките мои набор. Да. Виж как Турция, там не знам, с преврат ли стана, как смениха предишното ръководство на федерацията, нямам идея, но... И аз не знам дали е с преврат, но тези две големи звезди, Унан и Хидо, станаха лица. Ами, треньорския щаб, там беше един от първите помощници, беше треньора ми в Текел Спорт, където бях в Турция още 2006-та. Сега в този щаб, в Грузин? Да, той е втори треньор на Атаман помощника. След това Мехмет Окур, да, дългогодишен да, с това. Гюлер
Синан Гюляр, той е гарда с ушите, да, нали? Така. Един неприятен като играч беше, постоянно провокираше, ръгаше, хапаше. Ами доста са. Да. Всички са от националния отбор, да, са там да се учат, да се развиват, не се знае кой. Надолу на националните отбори, понеже се видяхме, сина ми играеш при 15 годишните, отидоха в Турция, някакъв турнир имаха. Сина ти е на 15 години, бе? Наистина ли? Да. Че ти си много стар. Нали? Ти си по-малко от мен, всъщност. Да, синът ти е на 15 години, толкова голям вече. Да, стана. Да, и минава времето. И какво отиде в Турция да играе? И там бивши играчи, пак и млади, на всичките възрасти са, минават по ситото деца, вики, да се обучат и да, така че да след 5 години, 6, да вече да са готови да поемат, да, и мъжки отбори и така нататък. Просто всички стъпки ги минават. Всъщност прав, аз гледах Атаман и сикам, не знам като треньор, като играч каква кариера е бил, обаче около него бляска в селекция от големи играчи, но треньор е може би и човек, който не е бил чак толкова добър. Беше едно време, като играех преди 10 години в Турция, точно същия период, той беше треньор или на Бешикташ, или на Йокер. Имаше някакви проблеми, скандали. Сега питах за NBA, той вика, не искам там, те не ме уважават, аз имам качество. Нормално, да. А тук си, според мен, едва ли там ще му предложат нещо повече, отколкото тук. И тук е успешен треньор. Два пъти Евролига. Там ще бъде трети в щаба, примерно, нали? Примерно, Месина, да, нали, е там. Да. Беше, мисля, че се върна, сега не съм сигурен. Ти като европеец гледаха ли те щатите така леко? В смисъл европеец баскетболист, не европеец, да, човек. Мисля, че ти сега са меки таки. Да, всъщност, не баш. Всъщност, по едно време почнаха доста да се дърпат. Така, да. Ема трябваше голям битка да водиш, да докажеш, че не си. Ами, да. Това е навсякъде. Навсякъде е било това. И в Европа, без значение каква визитка имаш. И в Европа, че и в България трябва пак по същия начин. У Русия. Поне специално за мен, но аз нямам проблем с това. А имаш ли проблем, чака година почти сменяш отбора? Като гледам годините, по които играл, почти по няма година, да, която да не си, не си се задържал много. На мен ми се щеше да си изкарам 3-4-5 някъде години си някъде, но то все някъде нещо с постоянно. И такива времена бяха, че най-хубавите години тръгнаха най-хубавите. Тези, които, нали, най-трябва да уважават тогава. Дойде то 2007-2008, дойде кризата, голямата финансова. Финансовата криза, да. Ти къде беше тогава? Горе-долу. В Испания. В Гранада ми беше тогава. Бях след това в Звезда. Звезда се оказа, че има 14 милиона дълг. Не бяха плащали 7 месеца. След това се преместих след европейските турнири в ФНП ходи. В ФНП, 2 месеца. Но те там бяха. Той човеч, който е сега на Звезда президент. Собственик ли стана президент. Две заплати, нали, без никакъв проблем, защото 20 години е губернатор на Косово беше, като го застреляха техния Джинджич, министър-председател, да, той застъпва тогава. Един вид, нямаше проблеми той, финансови. И така, след това, след Звезда, къде мисля, че в Полша, в Проком, да. И там имаше проблем, почна ли се? Там не, те имаха проблеми следващата година. Следващата година, защото президента им беше инвестирал 400 милиона някъде по Русия да търсят нефт. Разбира се, нищо не намери. Също не знам дали се разбира, но да. И там приключиха като цяло нещата. След това в Какъв каза, Русия в Русия, там? Да, в Русия беше окей. В Русия, да, там нямаше кой знае какви проблеми. И така, бе, на доста места дължат ми не малко. А, още имаш... Да, да, няма шанс да се вземе. Няма. Завещал си. Така. А в Реал Мадрид? То беше там един сезон. Всичко. Е, ти поне малко. Не беше сезон. Беше... Да, ти беше в Турция тогава, нали? Беше Турция, в Турция, да, и от след това. Турция. Аз с Мадрид имах готов договор, за, нали, подписан за 2 години след това с Мадрид. За 2 години? Да, но имаше период от 30 дена, където те трябваше да го одобрят. Ако беше останал Малкович, да, Бождар Малкович, треньор, ще да, нали, остана с него. Обаче той се махна тогава и не одобриха договора, те смениха там всичко тогава и така. Тогава отива в Севиля. Пък не исках. Как соло Севиля? Да, не исках толкова. Те 2 месеца ме чакаха, защото аз пък чаках договор, имаше почти готов с Ефес.
там станаха едни агентски... Човек, ти като ми говориш за кои отбори, сега нашите играчи до Румъния стигат и, така и, сигур... и се връщат. Да. Така ти сигур... за кои отбори? Така за Реал, за ЕФЕС, за Цървена звезда, за не знам си какво си. Три европейски и така нататък. И не малко е, не малка част от това е, че примерно аз от университета, като се върнах, в... Първи ми долу, да, един месец с Тити, с Левски, играхме плейоф. Като се върнах и викам, да, няма проблем. Паднахме от Лукол, около много силен отбор имаха тогава. Първият ми договор беше с Сплит, хърватска. Играхме Улеп тогава, сега Еврокъп. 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 Да. Първият ти договор в Европа, Сплит? Да. А пък трябваше да подпиша всъщност с Кърка ново место. Те, Словения. Словения, те бяха Евролига тогава. Не се получи, там това в Сплит. Там на полусезона се преместих във Франция, изкарах там година, две години. След Франция, Турция, но навсякъде съм тренирал много. И нямаше, примерно в Сплит, тогава имаха три момчета, където стигнаха до NBA по един или друг начин. Аз като играя, едно, примерно единия, той е Роко Лукич, се каже, Роко Лени. Той се беше на Евролига цял живот, 2-3 години ми се че изкара. Той е един малко висок за гард. Да, колкото бе, почти 2 метра, колкото да. Мене. Няма кой знае каква стрелба. Роко Лени Лукич. Но... помня, че от много малък играеше в хрватския национален отбор. Не знам на колко години е. Нещо такова, дали на 17, да. На 18, та така да и не можеш. И така станаха нещата. Тогава президент на... А той на... играеше на твоето място и имаше някакъв... Той играеше на единицата, 1 и 2, обаче трябваше да се бута, трябваше да се покаже. Хрватско мълчание. Нали, ако... почна да играя във форма и след така се получава, че почна, че вкарвам и по някакъв начин няма му пречех. И те имаха и някакви разни други проблеми. Президент беше Дино Раджа и Перасович. Те бяха президенти, пак някакво все едно ново начало, пак не им се получи. И както и да е, махнахме се. Махнах се оттам и във Франция. Завърших сезона, тогава завърших първи по процент. От тройката. Бил си егоист някакъв или не? Не, не изпусках. Но... не изпускаше да стреляш в първодобра възможност. И по принцип, нали, като те вземат да се стрелец и да носиш някакви точки, затова трябва да те използват. Да. Ако бях гард на единицата да играя и само вкарвах, не е добре. Тогава, по принцип, нали, всеки трябва да си знае ролята. И така де. Ма не си бил много лесен като играч, като те слушам, тук напуснах, там не ми хареса, там... По принцип, това е борбата на българския паспорт. Така ли? Да. Винаги, словиш един българин, така? Един сърбин, без значение какъв е сърбина, едно, че имат лоби навсякъде, треньори навсякъде, агенти навсякъде. Нормално да си бутат своите. Въпреки, че мен са ме считали повече към сръбската школа, още от едно време. Така просто тръгна. И с... И така. Значи това значи си, трябва да си доста повече от някой сърбин, за да могат да вземат някъде. И до момента по същия начин. Или руснак, или ересико. И общо взето ти нямаш гръб от някъде и така. Може да помогнеш, може да помогнеш сега на сегашните деца или то как не помогнеш? Със сигурно. Най-малко със съкъл да им кажа. Те дали слушат доста... обаче, нали? Ние малко като тук, като дърти да не си говорим, нали? Ами... всяко следващо поколение, като те младите не слушат, да. Не питат, не търсят. По принцип, като говориш по правилен начин с тях, може би слушат. Но те не могат да отидеш да им кажеш това, например. Ако те питат тогава, примерно, доста често пращат агентски договори. Договори с агентите, да си кажа мнението, дали става или не става. Дали там да отидат или на другото място. Им казвам какво е... Там ако отидеш, какво се случи, какво ти трябва в момента. Трудно се слуша, по принцип, защото нали, като си решил нещо, нали, не искаш да те... Някой да ти даде мнение, което той е отговорил. Което е различно и евентуално, да, но да обикновено познавам в тея. Какво говорят за Коци Костанинов в Реал Мадрид? Там не знам какво говорят, но ти какво нещо. Защото... Ами там е дисциплина... Беше много хубаво това с Реал Мадрид. Явно е, че... Завършва MVP на Евролигата. Младежката Евролига, да. И отива втори. Значи има нещо, което не е както трябва. Много страшен талант е физически. Има острабата, има какво да се подобри, което може, но може би фокуса, концентрацията не му е точно в това в момента, защото физически
дори и за NBA може да се говори. Да, изключително. Много, да. И... Но може би грешките на всеки 17-18 годишен. Да, може би още си... млад. Дай, за теб не знам. Има ли сподобен проблем? Сигурно. И тогава не е имало чак толкова... Не е имало чак толкова... Такъв проблем не е. Аз бях, но... Беше баскетбол, баскетбол. Да, предим. Ема това и семейство сигурно, нали? Твоите родители са... Ти защо си живя в Козлодуй? Ти също си от Русе, какво си прави в Козлодуй? Всъщност съм от Козлодуй и съм отишъл в Русе. Да, те са в атомната централа. Ама играл си в Козлодуй или не? Не. Защото така сте... По игрищата сме вече на 12 по-големите момчета, които в София учиха в... Аха, сте се засичали. И така, и така се запарих. Така сте, че живота ми, че напоследък често ходя в Козлодуй. Така ли? И съм влизал в залата и се съм питал тук ли е играл Филип. Защото да, някои пъти даже исках да ти я снимам, да ти я пратя. Тя е на малко особена зала, нали? От двете страни има трибунки, само една тесничка. Да, те си даже съвсем... не хора се преградили, играят тенис на маса там. Да, със да, има бокс, или по принцип, кибок. Да. И си казвам, що му те условия човек може да постигне това, което ти си постигнал, значи... Е, аз по-сериозно вече отборно почнах в Русе. Да, да, че да се върна на средата. Твоите хора са енергетици, така, родители ти. И... В смисъл, семейното възпитание да. Помага да не криволичи. Със сигурност. Да, със сигурност. Със сигурност. След това ти го доча в Русе, тя баба ми е в Русе. И така, и вече покрай Дунав, понеже първо в училището, след това не... в Дунав и така. И като стоиш в залата достатъчно време и се получава. Първото ми детско създание беше, аз съм търговище, беше в тренировъчната зала на зала Дунав, там отзаде в малката зала. Сега сме направили много хубаво. Тогава падна Тодор Живков, значи 89-та, помня да. В Русе ме фана Тодор Живков. И един от моите, те не е треньори, ама е, не знам дали си играл, Мариан Прихов, който беше те от търговище. Го познам, но да. Да, той мяташе като, Руса, да. Като Дини хвърляше ни топки зад гърба и Росен Мораров, но така ги свързвам с, да. С Русе. И така, сега в търговище, между другото, добре се развиват нещата. Момичетата играят добре за момчетата. Момичетата, момчетата има... Да, имаме два отбора ББЛ, има желание. Да, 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 добре. Една от фирмите там дава някакви парички, да носи всичко наред. А в Русе, защо женския баскетбол? Професионална работа. Бях се събрали хора, с които дават пари, изведнъж тези хора се махнаха и няма нищо. Но сега... Той си е ник събе си е там, защо пак не, или някой нещо го излъга, или Бог знае, по-става, смисъл, не може ли обратно, ето виж, фикусота пак в Шумен запалиха някоя искрица, братчета, кърчеви. По принцип може. Този човек, за да е дал пари, значи има някакъв сантимент, ако някой нещо го е прецакал, може да се намери друг подход, нямам идея всъщност. Да, има Мегдан. Но спомня там русинската има публика Мегдан. С женски отбор бяха да, направили... Те беше много сериозен, да, много сериозен отбор. Не само като отбор, като качество, като взаимоотношение между фенове и да, отбор, да. Пътуваха навсякъде, имаше атмосфера. Също може да стане с мъжки отбор, но вече много по-професионално трябва да се ти се опитат, направят там. Нещата. Не знам сега, би трябвало да... Нали, конфликт на интереси, не може пак да пипаш много там в ръководство. То всъщност аз съм давал акъл, дето се вика, и около сина ми с, нали, с децата, напред-назад, където сме ходили, нещата са стабилни там. Стабилни са? Да, стабилни са. Вече за следващата стъпка трябва да са по-професионално да се подходи и от... Но и там има достатъчно... Значи мисля, че като изключим Ботевград, всъщност не го изключвам, но заедно с Ботевград и Самоков. Може би също в Русе, за мен е най-добрите така, условия в България. Следващо най-добри са Руси? Двете зали ги стегнахме, тето викаш втората помощната зала, да. направихме много хубаво. Те смениха... Паркета се смени, изцикли се както трябва на условията направихме. Да, първа зала също. Дунав ние и то по-скоро младен, той е младен Ганчев, който е президент и там другите момчета, където са в това. Ние платихме това нещо и сега стават перфектни условия. За... Две зали, там имаше хотел, че жена, не знам дали се ползва ами... още това чудо. Беше хотела отиде към... Ще мога да гепите някой дете от някъде, за да, го, да си огледат там и да го влизат. С живот и здраве, да. Но вече трябва да се... Ще видим. Сега, те ще видят всъщност. Да, това ще кажа ти сега там вече. А синът играе баскетбол, защото ти го натискаше, обясняваше? Не. Имах едни мераци по едно време, да го, когато почна да го натискам, обаче не е. Има смисъл да го натискам. По-дисциплинирано да усети, че може. Да, ми се вече, моите сега са в началото на пътя, те са на по 6-8. Да, те са по лека, лека. Сега са в футбола, да ги спърли от футбола или да ги оставя да са на футбол. Много хубаво. Да. За... да се начеша 2-3 години в футбол, да. За да дойдат в баскетбол, който е подходящ. Да, крачета да поработят, да видят.
Те след това, като си позалите цял ден. Да. Тоест да не страдам сега, че са избрали футбол. Не, да. Не, трябва всеки спорт. Това, да, примерно... И той беше почнал футбол. Беше футбол. Не му да, беше. Значи, после джиу-джитсо мисля, че беше. Да. От тези, беше. Дето се душат бразилски жуз. Да, той много здрав, по принцип. Е, на кой да прилича? А сега да. В Дунав ли е школата на Дунав? Да. А те пътуваха ли развива... с тебе по света или не? Когато играеше... Докато станах... Ти се върна всъщност в 2016-2017 си дойде в България, нали? Или не? Официално 2016 игра за Лукол? Сезон 2012 или половин сезон преди отива в Русия. Да, отива в Русия. После... Водили ги с тебе по света или не? Да, навсякъде са били. Да. Малко как станаше пред предучилищна, трябваше да, да си в училище в България и тогава останах. Но да, навсякъде са. Последните години са в Иран, и, където изкарах малко време, не бяха. В Лукол си, нали, си бяха. Да. И втория път също. Децата помагат или пречат? Те твоите са били точно... Помагат за какво да помагат? Не, за кариерата дали помагат. Да, смисъл... Не, разбира се. Да. Сега приемам Павлин Иванов да го жали ли с толкова много деца и... Но да го жалиш, ще... защото не се наспива най-вероятно. Както да, трябва, но от друга страна не. Да, мотивация. Концентрация... Като свърши да, мачека до 3 деца при тебе, сигурно е... По принцип е доста по-добре, да. Разсейвате със сигурност от... Сега като си бил без деца, на... като се прегръваш тренировка, лягаш, пиш, нали, никой не те де, не вика тате, не ти скача по главата. Вече зависи на каква възраст си готов за такива неща, но определено помага със сигурност. А дъщеря ти? Професионално. Тя на 11 стана. И тя ли? Вече 10-тина тренировки може би изкара баскетбол. При това танци, волейбол пробвахме, тя ще порасне доста. Ще порасне? Да. И ми стана 11, 42 номер носи. Дъщеря ти? Да. 11? 10 тренировки, се сега си е вкарал те седмици. Ами решихме, защото се с пандемията леко бездвижване се получава, но сега, окей, ако и хареса, да се занимава. Аз по принцип не държа специално да става никой спортист, но ако реши да става спортист, пътя мога да му чертая много добре и да обясня, че не е толкова лесно, колкото виждам. Ще кажа, ако и кажеш труд, дисциплина, труд, дали няма да... Трябва да го усетите. Трябва да усетите. И за да стана, трябва да е... Не трябва да се вманиачиш общо взето. Нали? То не е само. А той какво, те, какво, те, какво те грабна и не те е смисъл? Казва се вманиачиш, точно дума, нали? Да, точно. Просто много ми хареса спорта и всичко около него. И също помогна това, че тогава нямаше толкова информация. Един вид глада го има. Малкото, което фанеш от някъде. Да. Искаш си, че са в момента всичко ти е дадено. Фащаш на другия ден нещо друго, ти се появява. Да, всичко ти е наготово, да. Получаваш, натискаш едно копченце, получаваш всичко наготово. Дори няма нужда да търсиш кой знае колко. Значи първата касетка, където тогава си купих на Джордан, беше да е от Германия, 93-та или 4-та година, ще излъжа. На някаква екскурзия беше организирана от училището. Ходихме до Германия и в Мюнхен, Nike там, който е на 3-4, веднага, каквото има там някакъв, веднага взем. Бяха научил даже всички касети с озвучаването на немски. Всичко е нормално. Тогава нямаше кой знае колко. Въпреки тогава бяха почнали вече да дават... Е, кедъра и методи вече коментираха. Да, коментираха. И общо взето така. Да, прав си. Трябва да си мене чиши да си фокусира иначе. Значи нямаш. По-скоро със всичко, което се хванеш. Не искаш ли да го... Ако искаш да го приемеш като кариера, трябва. И сега така ли ще бъде с теб във федерацията? Ще трябва, каш. Ами не знам, със сигурност. Имам желание... То сигурно същото е като който е в спорта, това е в управлението. Ли трябва да се посветиш на него, си в маниачиш, както така, казах. Така. Ако искаш резултати, със сигурност. И надявам се да стане. Ти в тази федерация си влизал по-често като състезател, сега влизаш като родител, как те гледат там до скорошните ти ръководители, а сега вече колеги, даже от някои от тях почини. Даже аз спомням, че ти по някакъв път имаше противоречия с федерацията за осигуровки, за такива неща. Много често съм. За застраховки, за добри условия на... Да. Ти не беше от най-мирните национални състезатели, не беше от тези, дето идвайки от цивилизован баскетбол. Имах свободата да не ми зависи нищо от България в този случай и факта, че съм свърлил целия, нали, живот там и тренировки и така нататък, да не се получават нещата, както ги виждам аз, което е малко, нали,
прекалено. Аз не го почвам от началото. Просто с насякъде, където съм бил, съм изчаквал първо да видя, нали, дали правилната система да се включи, да, дали е по правилния начин. Нагаждал съм се, идва един момент, където тръгва наобратно и съм си казал, нещата както са. Дали е правилно или не, не знам. Сега с времето, може би не е бил правилният начин да се случат нещата, но... Не е било много лесно тогава на ръководителите, защото Тошко Стойков така гледа лошо, ти близнаците винаги имат мнение за всичко. Не е било лесно контролируем. Професионално се правят нещата, пък сега, нали, като погледнеш малко време, то е малко как по... Как ти се връща живота, как ти върна това, което... По принцип да, но... Те сега и тогава подхода не е бил на, дори на ръководителите, най-вероятно не е бил такъв, какъвто е трябвало да бъде. Пак толкова дипломатичен. А може да е бил, но аз знам. Общо взето, ще ти е трудно, нали? По друг начин съм сега в момента. Когато трябва да съм твърд, със сигурност няма как да не съм. Но за да се стигне до резултата, трябва да се, да се нагодим. Допитваш ли се? Тоест имаш ли от кой? До всички. Търся къл от всеки. От всеки мога да се взема нещо. Сега, нали, наистина се открива топлата вода, но тази адаптация от чужбина към България трябва да се направи по правилния начин. И всеки има, значи, тези хора не трябва да се подценяват въобще, които са от тези места. Федерации, управнически постове. Защото ние правим паспорт и журналист, така ги гледаме малко като такива заседнали чиновници, които там десетилетия... По принцип, да, но не е точно така. Те, за да, за да е по този начин, не... Такава е адаптацията сега. Има вече с новите технологии, трябва да се вкарат най-вероятно нови неща, но без тези хора, които са в федерацията, ще загине всичко. Иван Естатия, какво ще е? Дежи Фидрав. Че като казваш без тези хора, си спомням вече на Иван Естатия, нали? Той държеше, и... нещата ги държеше, истински ги така, държеше. Еми... Ето един добър пример. Добре се... Сега федерацията, не мога да кажа, че супер богата, но има стабилна, така да го кажа. Стабилна е и не се дължи общо взето нищо, което е трудно на днешно време да се, да се постигне. Има какво да се направи, какво да се, как да се случат нещата и надявам се да мога да помогна това да се случи по правилно. Що се го причини това? Що не остане в чужбина да живееш? Имаш ли възможност да останеш? Само живот в чужбина, ти, в чужбина... Не е лесно, нали? Чужбина не е като не, да отидеш на туризъм, нали? Да, не е кой знае колко хубаво. Винаги ще гледат като... Но така станаха нещата. Така някакво се... семейството си... Като сте били някъде, казали се, тук, що не оставим да пробваме да живеем или не е могло? Сигурно имало такива моменти, но не винаги е. Ако бях, както каза, се бях задържал някъде 4-5-6 години, окей, може би. Но аз с тези местенки, къде да... Все пак трябва да спреш някъде. Да. И така. Така е трябвало да стане най-вероятно. А понеже аз на... имал съм по-дълги договори, но с някои неща, които не съм съгласен, понеже съм искал най-високото ниво, така се е случило, че може би съм пречил и може би не са били готови за някой да дава къл. Си решили по някакъв начин. В крайна сметка тези, където, нали, не са искали, където сме имали разногласия, съм се оказвал прав накрая. Запазвали ли си добри отношения? Сега като отидеш по баскетболния свят? Като цяло са всички, да. А сега, като каза, имах съм дълги договори с федерацията, какъв ти е договор? Дълъг ли? Писал, не като срока, като твоя лична перспектива. Дал ли си дълъг хоризонт да работиш или като баскетбол, ако нещо не ти не, хареса не, и не те ядосаш? Не, с федерацията, докато ме търпят. Ще видим как се разбира. Ти сега да те търпят. По-скоро ти трябва да... да малко, се, малко тук се... Да. Когато се постави Гърбушко, Гърбушко каза, той е почти равен като мен, нали? Да, окей, което... okay, това е окей, okay, но тук малко... Аз поне гледам на друг начин. Началното съм за да помагам, не за да казвам кой, къде, какво. Най-вероятно, за да мога да, да, да съм в помощ. Един вид да работя за, за хората. Не е обратното. Нямам... За да се развият. Най-вече да се развият децата, за да мога да почнем да произвеждаме играчи както трябва. Трябва да се... На това трябва да се обърне внимание. Където аз мога само там да помагам. Не да... Както се казва, без
глоби са стимули, да кажем, по този начин. Не знам как го формулирам точно. Ако разберат хората, че това е правилният начин за работа, да го възприемат, така и така са в залата, поне да се работи по правилен начин, където е доказано, че има, че има файда от това нещо. Че се развива по правилния начин. Да те питам дали си оптимист, сигурно е нелогичен въпрос, защото за да си застанал тая позиция, очевидно имаш нещо оптимистично в съзнанието си, но... Оптимист съм, защото има много талант в България. Има ли? Има. Много хубави деца има. Има ли? В смисъл, да. Казват ми го тренира от различни, различни спортове и спортисти, но тогава логичният въпрос, защо нямаме... Но връзката вече се губи в след 16-17 години нагоре, където трябва да се адаптира това цялото нещо, да се влезе в мъжки, да се влезе в мъжкия баскетбол и да може да се разчита, да им се даде шанс и да се изтърпят тези момчета, за което е важно да има и силна втора лига, както и да се казва. Да. Втора лига и след това вече, както и в първата лига, вече да се дава шанс, но... А да се дава или да се взема? На теб никой не ти е дал шанс, нали? Ти като играеш в баскетбол в началото, нямаше квоти. Двама българи, трима българи, нямаше, но ние тогава, примерно в България, последната година... Никой не ти е дал шанс, нали? Ти сам играх в университета, така. Битка, бой. По принцип да, но не е такъв шанс да се дава, ето ти тук 20 минути задължително, за да играеш, не. Е, трябва да се пребориш по някакъв начин. От това вече и търпение на треньора да изтърпи грешките на младите. Са в момента, примерно, има затруднения и Левски, и Ямбол имат затруднения. И на пускат 18, да, всички пускат 18 годишни, 19. Така се налага, което е добре, защото ще могат по този начин да напреднат за напред. Има много неща, които може да се направят, но трябва да се играе и трябва да се тренира и да се тренира по правилния начин, особено долу. Така че като станат на 16-17 години да имат основата, която да могат да влезат мъжки баскетбол и да му кажеш ти това трябва да направиш и той да го направи. Вече как ще го, нали, да го направи основата, най-малкото в защита да го направи както трябва. В нападение всеки може да грешка. Казваш, мачовете се... В нападение всеки може. Всеки може... Да. Когато е... Всеки може да сгреши, там по-мога да се изтърпи. Обаче матч се печели с защита и борба. Това ако го нямаш, трябва да разчиташ на това да имаш ден в нападение, за да спечелиш. Както ние бихме Грузия. Да, но те тогава се върнат, да, по принцип да. Да, в смисъл, нападение, с 15 тройки, се... 17 тройки, не всеки ден. Такъв матч аз много рядко, даже не съм 19 тройки. 19 крафа. 19 тройки. Рядко, но тогава се хвърлиха, ние всъщност тогава много се боря. Да, да, да. Защото бяхме наравно с... А телата са различни, тази модерна дума, нали как се. Да, Удо много е използва. Удо, като къде е телата, си мисля, че за манекенки ми говори, после да, да, не точно. Говорите, но да. Не манекенки, други. Удо, като къде е телата. Но, така, да. Но да, но различни са сега. Има... Грузинците бяха на 2,5 почти всички, пък си ги преборихме и да, да. Хвърлихме се да играем тогава. Стрелбата беше наистина величествена. Подобна стрелба извади Германия на четвъртфинала и те такъв, да. Така стрелба, която опънаха тогава. Испания на финала изкараха. Да, Испания. Също. Тоест помага понякога. Ама първо трябва да подсигуриш. Така. Но испанците грешка в защита почти нямаха. Аз като ги видях ростера и преди нашия първи матч, викам, Испания, гледай тук. Пулента, малко съм ги виждал, малко съм ги чул. Говорихме, поне с треньора им с Кариоло. Аз изкарах една подготовка, те тогава имаха големи проблеми с парите, с тях. С Каха Лаборал беше тогава. Имахме един агент с Кариол. В смисъл, че сме приятели, познаваме се. Говорихме си преди мача, преди мачовете въобще. Смяна на поколенията, не знам какво ще се случи. Викам, успех! Европейски шампион. Така че... Е, това е за което ти говориш. Научени, образовани и след това вече е лесно да... Също помага, че имаха и 20 човека щаб, примерно. Да, аз като ги гледах отзади, като се бяха наредили, си викам, те първо си мислят, че са някакви фенове. После викам, те много еднакво облечени, не могат са испански фенове. После разбирам, че това е щаба, да. Наистина точно ще казват. Пейката имаше два реда щаб. По двама човека, примерно... Ти не мога след... постигнеш това в нашия баскет. Тоест, не знам дали можеш, ама... Не се знае дали може или не може. Най-вероятно не може. Най-вероятно и не трябва, може би. Но в смисъл, че това е малко прекалено сега толкова хора, но очевидно има... Помага, ако си. Помага и то не е там. Значи това мъжкият баскетбол както е. Те си играят или
или в NBA, не всички, но половината играят в NBA, другата половина в АЦБ, в лигата, Лига Ендеса, другата и Евролига. Опитът там е огромен. И на мачове с голямо напрежение, такива големи мачове, не има проблем. Въпросът е, че те са първи, втори на всички възрасти при мъже и при жени. Жени всъщност не съм сигурен, но... Чух на финала, Люби нещо го коментираше, каза, че от 9 европейски първенства тази година, лятото, момичета, момчета, младежи, девойки, на 9 играят финал. Испания, 9 от 9. Така че... Испания. Тази европейска е Испания, те са винаги там. Да, не, аз се казах Испания, време... футбол, хамбал, водна топка, не знам си какво си, волейбол по-малко, но така или иначе. Явно се работи от малки както трябва. Някак стана въпрос, във Валенсия 9 отбора на момиченца има, такива, който нали да си играят. И... Да. Просто е спортна култура, а трябва, просто държавата трябва да обърне внимание, защото всъщност това е инвестиция в самите деца. Чисто социалният аспект на спорта, на тебе няма кой ти много по-добре знаеш от мене какво прави спорта за децата. Най-малкото. Особено в тези времена, вълчи да ги кажа в момента, това е допълнително възпитание и мога да се сигурен, че детето ти ще е окей. В какъвто и да е спорт. Така че трябва, поне от тази гледна точка, трябва да се обърне внимание на спорта. Благодаря, че беше тук. Виждам ти бялата брада. Надявам се, не бялата, така леко... Окапал да, съм се нещо. Леко почва да повелява. Новите ти ангажименти да не ти доведат още много бели или пък да бъда да станеш като Петко Маринов, нали? Може обаче да... да е полезно, да, ако се случи да ти е полезно. Ще се кано се. Благодаря ти още на желаните успехи. Аз те благодаря. Правенството почва утре, в петък. Надявам се да има хубави мачове. Той петък стана. Петък стана. В понеделник ЦСКА дебютира след 13 години. Има хубави неща, така че ти искам пасичко да е. Ще е интересно. Ще се върши работа. Мерси. Благодаря.